Здравейте, приятели! Казвам се Петър Йозов Петров от село Ореш, община Свищов. Намираме се в град Свищов, в бившето поделение военно. Тук през 1978 година постъпих в казармата. Изкарахме обучение тук около 40 дни и след което ни изпратиха в района на Стара Загора срещу село Свобода, където премина военната ми служба като в охранителен взвод. Давахме наряд през ден и охранявахме секретно поделение. Ето, искам да ви покажа, приятели, символа на разрухата в България. Какво е останало от поделението след като са изрязали тук дървета. То всичко беше обрасло с дървета. Ето там е входа. И този клип го правя за всички приятели, които са служили тук в това поделение. Нищо му нямаше. Беше нормално поделение. Направено. Ето в онази сграда беше спалното помещение. Се спомням, това е стадиона, където сутрин 5 часа излизахме да бягаме на физзарядка. Ето тук е център за обучение, мисля, че беше. Тук има други сгради, а там някъде в далечината беше столовата. Ето, тук, което е било годно, циглите ги няма на тази сграда. Ето там в далечината. Ето и оная са почнали да вземат циглите. И така, приятели, това е разрухата в България. Всичко беше нормално. Можеше да се използва това нещо. И така, това е България. Няма държава. Няма държава, но ще се борим. Изобщо няма да ги оставим и тия. Достатъчно хора има, които милеят за България и трябва да се обединяваме в тази насока. Не може да продължава това вечно, да плюят в лицата на целия български народ, да съставят правителства на безпринципна основа. Вчера гласуваха правителство. Без това правителство да има програма, ще ли сега да я изготвят? Как бе, хора? Не ви ли е срам, бе? До кога ще предавате българския народ? Но времето ви идва. Няма оттърване, не може постоянно да бъде това положение. Всичко ще се дойде на място, но просто честните хора трябва да се обединяваме, да станем като един юмрук. Това е, няма други път. Трябва да го направим заради всички хора в България, деца, възрастни. За всички хора. Трябва да се борим. Това е, приятели. Това е останало от бившето поделение в град Свищов. Това е останало. Виждате ли? Чудо. Чудо на чудесата. Благодаря и, приятели. Който иска, може да споделя. Приятен ден!